Дали ще стигнем до тая рецесия, за която се говори, малко вероятно е. Тех бума всъщност ще доведе до бум в нуждата от някои суровини. Джуниорите са голям проблем при повечето хора, особено човек, който не разбира. Следното 3 за първи път цената на златото в историята не е падала под 2000 долара. Цените на акциите малко-малко трябва да почнат да отразят икономическата реалност, а те в момента са много далечо. Здравейте инвеститори, казвам се Борис Петров, финансов анализатор на Адмиралс България и в днешното видео ще говорим с Боян Рашев по една много ключова и според мен много гореща и така много интересна тема за пазарите, а именно пазарите на суровини. Първоначално ще ви кажа, че нищо, което си говорим тук не е финансов съвет. Това съдържание е само с информационни обучителни цели и правете свой собствен анализ преди си купите каквото и да било. Здравей Боян и благодаря много за, за това, че прия поканата. Здрасти. Ще, започнем си малко по-базов въпрос. Да. Какви са твоите виждания за макроекономическа ситуация? Ние знаем, че економическа ситуация е силно вързана с пазарите на суровини. И така, да започнем така, да продължим и фундамент. Какви са твоите виждания за макроекономическа ситуация в момента и на къде се движи като цяло глобалната економика? А, глобалната економика се движи разнопосочно, мен ако питаш. Няма, нали, ако някой каже в момента, че е наясно тази година какъв ще е крайният резултат на глобално ниво от към Ръст на брутния продукт. Реално никой не може да каже това. Ам, аз това, което виждаме, нали, очевидно в Европа сме в стагнационно-рецесионен сценарий, който а, неизвестно колко дълго ще продължи. Штатите продължават да поддържат шокиращ, някакъв шокиращ ръст на економиката при очаквания за рецесия вече от известно време които не се случват. те не се случват поради една много важна причина, после мога да коментираме, ако искаш. Китай е енигма. Нали, успяват да поддържат ръст. Въпреки всички лоши новини за китайската економика, те някак се успяват всяка година. Според мен ще успеят и тая година. Тия, които дърпат економиката напред на световно ниво, с Индия и Юго-Источна Азия, всички тия страни, те, им, те имат големи ръстове и те ще продължат да имат големи ръстове. Там просто потенциалът е гигантски за ръст, те просто имат много ниско нивото, имат много голямо население, Ти първа средна класа се изгражда и така нататък. Ам... Останалите не е ясно нали, какво се случва в Русия и Украина и така нататък. Това никой не го знае. Определено а, войната има въздействие върху економиката. Съжаление, то се чувства най-негативно все още основно в Европейския съюз. М... Страните съседи на Русия по-скоро успяват да се възползват от това, нали, а, от това положение. М Китай и Индия също по-скоро се възползват от това положение. Арабските страни. При тях е много интересно, при тях зависи нали, де факто от цената на нефта. Онеден Сауди ден Саудия Рамко си изкара а, отчета годишния. И какво да видим? Най-големия дивиденд в историята. Нали? За пореден път и, и печалби, които са а, сравними само с тия на Apple и Microsoft. Никой друг не може да сравня с Саудия Рамко. А, и това ще бъде всяка година. И, и, и тая година пак ще бъде също. Ам... Та това е в общи линии това, което виждам. Не мога да кажа със сигурност какво ще се случи в щатите. Дали а, ще стигнем до тая рецесия, за която се говори или не през тая година. Малко вероятно е, защото правителството там ще направи всичко възможно с оглед на изборите в края на годината, да не се стигне до рецесия. А, ако ще и да наложи на федералния резерв да почне да смъква лифт, лихвите, което аз лично го очаквам в някакъв момент да стане, просто защото те не могат да се позволят такива лихви дълго време. Аз искам да те попитам тук, че този ръст в Шатите е много интересен и аз лично доста време го дълбая. И така стигнах до извода, че ръста, освен дефицита, който е фрекнал в космоса, който е рекорден за мирно време, така дефицит са имали. т.е. правителството си помпа брутния вътрешен продукт само. Освен това, че измукват бизнес от Европа. Да. И третата, третата причина, според мен, която е, е че е, там много умно планираха финансите си. И падежирането на дълга, те усп... компаниите и дори физическите лица до голяма степен успяха да задържат фиксирани лихви през 2020, 2021 и 2022 година. И тяхната стена на дълговете, които започват да падежират, започва де-факто да расте от тази година и ударно започва следващата. Тоест да. .е. това е в подкрепа на това, което казваш ти, според мен, че Федералният резерв не може да, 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 да поддържа много дълго време тази стегната политика и той дори да не свали лихвите, че започна чрез количествени улеснения, т.е. да принтира пари и да подкрепи економиката. Амин. Те, значи, Федералния резерв, докато вдигаше лихвите, американското правителство раздаваше все повече пари, нали, през <laughs> този Inflation Reduction Act. Да. Микрочиповете също. И, и, всякакви посоки. А, това, което обаче според мен има огромно значение последните две години. Ако погледнеш на щатите, структурата на износа на щатите 22 и 23 година, ще видиш, че в, в топ 4 има три компонента. В топ 4: mm -hmm. а, три компонента, които са там всяка година: един е износ на нефт, другият е износ на нефтопродукти, нали, вече преработени, da. и третия е износ на газ. На газ. Тия три компонента присъстват а, две поредни години в топ 4 на американския износ, което е шокиращо. Штатите нали, по принцип са голям вносител по принцип, по принцип до предишната революция. Da. И това, което се случва. Послед, особено след COVID а, и покрай войната между Русия и Украина, е, че американците, според мен, изключително добре се възползваха от а, а, големия напредък в добива на нефти и газ. А, те бяха инвестирали така или иначе много в износен капацитет на газ конкретно mm -hmm. а, и, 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 и правят пари. А, и, и правят пари не само през директния износ, а, но може да видиш как се развива износа на торве, примерно. Износа на всякакви такива неща, които зависят от ефтина енергия. А, американската економика беше много силно подкрепена последните две години от това развитие. Mm -hmm. а, ако погледнеш на глобално ниво, кое всъщност е е, как да кажа, кое всъщност спаси света от енергийна криза последните две години. На първо място е ръста на добива на въглища в Китай. На второ място същия ръст на добива на въглища в Индия и в Индонезия. И, и, и преди това обаче, преди Индия и Индонезия, са щатите големия ръст на, нефть, на добива на нефти и газа в щатите. А, това, е, това са нали, местата които, и економиките, които а, буквално вкараха най-много енергия в световната економика, която замести спадане на износа от Русия. Не, буквално спасиха света енергийно. И и този този ръст на добив на въглищата в Китай, както каза, да. той, той намали търсенето на втечнен газ, което даде, даде готката на така, Европа. Точно така. И Европа. Европа в това време става все по-зависима от внос на всякакви горива. М защото Европа. Някои анализатори почват да го наричат мъртва економически зона. Ти съгласни си с това нещо? Ами, сега. Ся... Или пресиране? Чак до там не сме стигнали още. Аз много се надявам, че нали, има, има, има все още възможности за, за обръщане на тия процеси. Ако искате да се възползвате от различните финансови инструменти, които обсъждаме в подкаста, може да разгледате сайта на Адмиралс, за да откриете най-подходящите за вас. Има ли потенциал Европа? всички тези работни места и бизнеси в, в тежката индустрия всъщност да им намери заместник в някакви други неща, а, които също да генерират достатъчно а, ръст економически, вероятно има. А, а, Тук обаче стигаме до един много важен въпрос. А, един голям политически или такъв економически субект може да си позволи а, да няма никаква ресурсно базирана економика, само ако по някакъв начин си гарантира достъп до ресурси, а пък гаранцията за достъп до ресурси минава през това да имаш самолетоносачи, съответните самолети, подводници и т.н. на всякъде по света. И ако погледнем Европа всъщност как е станала богата, ще видим, че основният механизъм са първо били испанските кораби. Португалските кораби и да. след тях английските кораби. И, и холандските да, да, а, в последствие. А, английските кораби през средата на 19 век са тия ред са превзели моретата. Uh -huh. и, и то е благодарение на това, че от плътноходи са преминали на а, параходи. Uh -huh. Англичаните първи. След което минават и на дизелови кораби по, покрай Първата световна война. А, тоест, а, Европа е била економически а, гигант докато нейните кораби са контролирали света. От първата стовна, стовна война на САМ не са нейните кораби, дето контролират света, а пък последните години не знам какви кораби има Европа. <рък> нали, такива военни не говоря. <рък> Дали изобщо са останали някакви. Нали останали са някакви страни, има там нещо. Но, но много видимо става. Тая война в момента, в която се случва, много ясно показва, че Европа всъщност няма никакви механизми да контролира, даже около себе си, нали, най-близкото пространство, камо ли да контролира добива на оранва руда в Нигер, от което всъщност има нужда. Което беше съвсем лебентарното, съвсем доскоро беше немислимо. Да. да. Та, та това е Европа. Европа играе много хазартно, според мен. Ти можеш да си позволиш да се лишиш от, от ресурсно базирана економика, само ако имаш достъп до тия ресурси. Mm -hmm. а, пък ти нямаш. Доскоро Русия беше един такъв гарант за да. доставка на такива ресурси. Ами европейската економика и руската економика бяха много свързани. И това качели не се осъзнаваше достатъчно. Твърде бързо съзеха някакви решения за това как видиш ли ще вървим напред. Без всичките енергийни и суровинни потоци, които идват от Русия и се вижда, че работата не се случва. Е, примерно, е сега с Алуминия, се вижда как европейската индустрия всъщност не може да се позволи тотално да спре вноса на Алуминия от Русия. Не може да се позволи тотално да спре вноса на някои други такива по-особени метали. Платина, палади и уран. Да, а, просто не само уран. А, а, нали ядрено гориво, очевидно нали, няма откъде да купиш. Защото то от урана до ядреното гориво има важна стъпка, която много малко компании в света всъщност се извършват. То мисля, че Росатом е половината от а, преработени уран. А, да, Росатом е много силен град. Да. И през контрола върху а, казахстанската уранодобивна компания пък контролира и, и догва на уран. Mm -hmm. и, тоест е особено е положението там трудно положението в Европа, но в сметка на това, като преминахме през Китай, щатите и Европа, може да споменем, че в този момент пазарите, фондовите пазари, чакате, по света държат, все едно нищо няма, всичко е наред, да. Штракаме си с пръсти, нямаме рецесия, нямаме инфлация, нямаме геополитически кризи, всичко върви нагоре и разбира се, този пазар е силно, силно концентриран в няколко компании и, въ... и става въпрос за много хора, като погледнат на си, казват има бичи пазар. Това по-скоро имаме бичи пазара някои компании, които дърпат индексите нагоре. Да. И в този контекст, къде според те се позиционират цените на суровините? Защото тук може да видим една графика, в която се поставя индекса на суровините GSCI с SP 500, и виждаме, че е, суровините остават като чили, е, в, е, така биват избутвани във ъгъла от инвеститорите в момента. И остават подценени, което дава доста интересни възможности, според мен. Суровините продължават да бъдат много подценени. И е интересно, че компаниите, които са свързани с добива на суровини, са пък още повече подценени на фона на, на печалбите, които правят. Защото, нали, ако погледнеш Price to Earnings Ratio на, на не да знам, Ексон и го сравниш с. Някой, от който ще е от големите други компании на американската борса, които са по-свързани с тех с технологичните бизнеси, виждаш, че ексон е мега подценен. И не само, нали? абсолютно всичките компании, свързани с ним. Да не говорим за въглишните, там, там е просто смешно нали? това, което се случва. Все едно, че отутре няма да ни трябват да Пък Пакто, няма как да се работи това. Особено в момента е много смешно. А, много е смешно, защото. Ам, големия балон на пазара в Штатите е очевидно а, свързан в момента с тех компаниите, които са в те наречени Artificial Intelligence бизнес. Mm -hmm. Ам, и тук ако трябва да ги сравняваме, примерно Nvidia. Nvidia, напълно логично има ръст, защото тя е някой, който всъщност е доставчик на, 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 на някакви неща, които трябват за Artificial Intelligence. Да. Yeah. Тя не продава самото нещо като сервис Artificial mm -hmm. Intelligence. И затова ръста там не е съвсем а, такъв не свързан с фундамента. Докато в много от компаниите ръста е тотално изваден от фундамента. Абсолютно. И, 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 и краха на това нещо вече се вижда, ако виждаш акциите на Тесла, примерно. Mm -hmm. не, където <laughs> <laughs> разминаването между, между фундамента и големите някакви очаквания а, на пазарните играчи става все по-видимо и съответно акцията на Тесла вече е много далеч от те наречените Magnificent Seven, нали? Които останаха 5, да, даже 4 Еми, май... те, <laughs> те ще намаляват. просто защото то все по-видимо става, че те всъщност. А, те нямат еднак, еднаква база тия компании. Те са различни. И. То дори един Apple, който е на голямата компания в света, въобще не, не, не успява да поддържа това темпо. Не успява И да това, което това. Това, това, обаче става все по-видимо, аз го говоря от, от около година, е нещо, че ще стане голям проблем това, но вече почва да излиза в мейнстрим медиите, е, че а, всичко свързано с изкуствения интелект, всъщност изисква гигантски количества енергия. Които, количества енергия, на всичките компании се опитват да ги доставят от Вейта. Ама тя работата не става толкова лесна. И, и, и не случайно в момента, много е интересно как Apple и разни други почват и Google, нали, почват да говорят за това, че едва ли не ще си изграждат собствени ядрени централи. Вече има такива проекти, няма етап. Нали, които да захранват само техните изчислителни центрове, за да могат да а, захранят изкуствения интелект, който иска ужасно много повече изчисления. Това за малките ядрени реактори става Да, да. Не само. Вече говорят едва ли не е за големи ядрени централи, които да работят само за тях. Обаче и това няма да стане. Защото те тия неща не стават от днеска за утре. Те изискват много време. Конкретно ядрените проекти. И тук, и тука е много интересно, много, много, е ясно, видимо как въглишните тецове в щатите, дето уж трябва да бъдат затворени, не ги затварят, защото, са, защото е, е ясно, че още до година ще има много голям ръст на потреблението на ток. А то трябва дори от някъде. Нали? Ня, някой, който може да осигури базовата енергия за това. Ам, и а, хората много рядко правят връзка между добива на въглища и изкуствения интелект. Връзката е много пряка. Ама много пряка. Ам, тоест. Много странно звучи, но, но тех бума всъщност ще доведе до бум в нуждата от някои суровини. И тук не говорим само за въглеща енергия и суровини, говорим за неща като сребро. Mm -hmm. Защото на изкуствен интелект, той минава през някакви устройства. Всички устройства, де-факто, където трябва да премине ток през много малка повърхност, и, там mm -hmm. говорим за миниатюризация на, на ниво на атомно ниво. Да. Говорим. А, всички такива устройства всъщност искат сребро. За. Да, защото среброто е най-добре проводи. И то е безалтернативно. Абсолютно безалтернативно в това приложение. А, и от, и от, от гледна точка на мините компании, от суровина гледна точка, а, ти имаш някой, който е потребител, който му е много дълбок джоба. А, за който. Среброто е миниатюрна част от разходите, но му трябва във все по-големи количества а, и не му пока обаче каква е цената. Нали, това това а, за добива на сребро е чудесна конфигурация. Абсолютно. Нали, да имаш търсене, което не се интересува от цената, което значи, че колкото я се увеличава цената. Ам, това няма да, няма да удари... това няма да, удари. да търсенето. Да. Тоест механизма за корекция на цената няма да сработи. В момента, в който тръгне среброто нагоре, ам... соларните да? панели са същата е история. Mm -hmm. При соларните панели, нали, среброто, колкото по а, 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 така са, са, дига кпд на соларните панели, новите технологии изискват все повече сребро. На единица а, киловат инсталирана мощност, а Той сребро така или иначе не е големия разход за производство на да. соларни панели. Същата история. Какво ти обяснява тогава, че цената на среброто толкова време продължава да бъде подтисната? Обяснението ми е това, че. Ам... Големите финансови играчи... Финансовия както свят да. контролира реално суровините пазари. <съща> а, да. и, и, и това е за мен най-логичното обяснение за това, защо цената на то среброто вече ти не го знаеш. Финансов актив ли е или индустриален? То е 50-50 в момента, mm -hmm. де-факто, като пазар. Ам, все повече го играе индустриален актив. В същото време обаче, покрай, а, покрай екстремно високите цени на златото, а, има вече тенденция в някои държави, примерно в Индия, като не могат да си позволят да се купят злато, купят сребро. Нали, за, а, като, като инвестиция, която да ти пази стоиността на парите. А, така че, според мен, среброто, среброто няма да излети нагоре преди златото. Но в момента, в който златото, ако златото продължи да върви, да върви така, както върви тук последните две седмици, м среброто в един момент ще тръгне още по-бързо. С малко закъснение. И нали, точно ще стане това. Честно казано, не ме интересува. А, mm -hmm. Да, защото ако си инвеститор в такива неща, ти трябва да забравиш идеята, че инвестираш идеята след два месеца спечелиш. да спечелиш. Ти, ти имаш теория и чакаш. Седенето на ръцете е много важен част от е инвестирането. Абсолютно. И, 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 и когато знаеш историята на златно-сребърното съотношение и знаеш какво са с когато златото тръгне нагоре. Mm -hmm. Среброто тръгва нагоре малко по-късно, но среброто ни върви нагоре, то излита. Да. Нали като бързина на ръст. То това е Просто очевидно, чакаш. само трябва да се върнат до 2011-2012 година, за да видят абсолютно същото нещо, как да. с няколко месеца закъснение, среброто буквално експлодира и спреварва златото и го задминава много бързо. И именно може би това е перфект, пер, перфектно в момента, който говорим, защото среброто в момента точно в момента изостава от златото. Относително изостава, буквално вчера онзи ден, нали, за на да навакса. и, и тук има още една интересна част. Добивните компании, сребърните, са тотално изостанали пък да. от, от, от от движението на цената на среброто. Много от тях Uh, сърброто среброто последните 2-3 години се движи така нагоре, надолу, нагоре, надолу, на, на относително високо ниво, нали, между 20 и 25. Вчера дигна на 25. Mm, а компаниите, акциите на, на, сребро, на добивните компании в, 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 среброто, тия, които са относително чисти от към добив на метал, uh, те се движат все едно, че среброто струва 10-12 долара. Нали. Да. Uh, Тоест там също има много голям допълнителен потенциал, според мен. В момента, в който среброто тръгне бързо нагоре, те ще умножават по 2-3 ръста. Тъй като захвана темата би за трябва... среброто, тя е много интересна, според мен, в момента. Аз мисля, че само около 20% от, от, предлагането на сребро в момента идва от сребърни компании. Да. По-голямата част е рециклиране или като, като би продукт от златен, меден или цинков добив. Рециклирането е много малко през среброто. Поради една много проста причина а, среброто в момента в последните тук, 10 на години технологичното му използване а, е, е на ниво микрограмове в продукт. Ти от микрограмове няма как да рециклираш нещо. Да. Трябва да вложиш супер много енергия. И нали, среброто ще, ще почне може би да се рециклира по-активно в момента в който стигне някакви много по-високи нива на, на цената. Uh, тоест, рециклирането като индустрия, тя буквално не може да реагира на това нещо. Uh -huh. Освен ако нали, хората, които са инвестирали в сребро като, ам, като финансов продукт, не почнат да го продават. Ама те за да стигнат до там, то трябва да е стигнало нали, някакви нива над 50 долара или yeah. нещо такова. Тоест. Да, и, и, и добива на сребро, той просто не може да реагира, защото чистите сребърни мини правят не, 20-25% uh -huh. нещо такова от годишния добив, много малко. Почти всичко е, идва от добива на злато, олово и цинк, мед. И сега тук е много интересно, защото примерно добива на олово и цинк е потънал, защото цените им са относително ниски. А, няма там голям ентусиазъм. И там, като няма ентусиазъм, съответно среброто, което би идвало с тях, просто не идва да. на, на, пазара. А, ам... при златото има ентусиазъм, обаче, обаче няма чак толкова много нали, готови проекти, които да тръгнат. Да. Те не тръгват лесно тия неща. А пък при метта, колкото и е ентусиазъм да има, хептен пък няма проекти. А, особено такива, които са свързани и с ам... съответно и добив на сребро. Тоест, среброто остава почти невъзможно за повишение на добива, за повишение на добива а остава и... В... Аз забелязах, че остава в дефицит последните години. Да. последните две години Дефицита, е дефицит. Дефицитът е много висок и продължава да расте. През среброто. Но има и предвид, пак, че нали, как кажа, налично сребро, инвестиционно сребро, mm -hmm. има много. Смисъл <laughs> на пазара. Не? В момента, в който се стигне до някакви уп, упомрачителни такива нива на цената на среброто. Част от това сребро ще влезе в употреба. Да. И ще се продава и ще се ползва индустриално. Вероятно, предполагам. Да. Тоест, предлагането, вероятно, ще... лека за високите цени са високите цени. Да. Това е положението при среброто. При злотото имаме сходна конфигурация. Тоест, тук може да обобщим. Защото, когато гледаме компаниите, много често, както, както говорим с теб, те, те, са, те са и едното и другото. И злотодобивни, и сребродобивни. Да. Какво трябва да търси човек, който инвестира, според теб, в такава компания? Джуниорите са голям проблем при повечето хора, особено човек, който не разбира от... Значи, джуниорите, тия, които се са занимават само с проучвателна дейност и нямат yeah. никакъв добив... Exploration and Development. Uh, exploration and Development компаниите, uh, директно ги забравете. В смисъл, освен ако не, не разбирате от геоложки отчети и някакви такива неща, които uh, могат да ти дадат някаква представа всъщност какво става които в интерес ти разбираш, колко не, там е много трики, там е много трики. По-добре да не се занимавате. М сега аз имам и подобни инвестиции, защото <laughs> нали съм решил, че имам някаква визия там. по-интересни са Small and Mid Cap компаниите. Те компании са тия, които ще направят, тия, които имат не вече някакъв добив, so, да, да. имат много ясна визия за ръст на добива в следващите една-две години. А, за мен те са най, с най-висок потенциал. Сега там, разбира се, е много сложно, защото нали, първо има огромно значение юрисдикцията. Къде са тия проекти? Uh -huh. Обзоето, дали една компания има проект в Штатите, Канада или Австралия или в Конго, нали, цената на компанията е пет пъти разликата. Нали, защото просто на второто място риска е огромен. Ам... А, с повишаването на цените на метал риска ще става все по-голям? Риска става все по-голям, защото, а, защото ето видяхме какво стана в Панама. Нали, тът, там е със мета, ама е същата да. история. Нали? На в един момент, да, в един момент просто правителството казва, ми ни тук ся няма, не ни, ни харесва нали, да добивате и няма да добивате точка. Ам... Или пък трябва да ни приси си дефицитите. Да, да, да и решаваме, че национализираме или правим така, че да ни продаде там частния инвеститор поне, да я знам, 30%, да ни даде те безплатно на държавната компания. И просто това са филми, които не искаш да си в тях, а, но, но тия по-малките ти компании, те имат по един, два, три обекта, Тоест имаш риск. Имаш много рискове свързани и оперативни рискове, защото добиван най-колкото и на хората да им се струва, окей, нали, един багер копа там нещо. Нали? <laughs> Не е точно така е работата. Ам, има всякакви оперативни рискове. Тук скоро, между другото, една канадска компания в а, Турция стана голяма мизерия. Загинаха хора, покрай това, че технически са имали някакви проблеми с хосхоранилището. Много здрава компания с супер, с много, с доста обекти. Тя е типична такава. Митто to, to major а, компания в добива на злато. Това може би най-добрия сегмент точно. Много добър, добър сегмент, много добър сегмент, много си я харесвах. И хоп, стана тая драма, акцията се срена с 50% за един ден. За коя компания става по е тайна? Ами, ти ще си запазиш. Човек мога да си я намери. SSR, се казва. СССР, да. Да. Значи тя има в Турция много сериозен бизнес. И се срена. И сега дали изобщо ще, ще успее да се възстанови, защото там имат една оперативна мина, имат един огромен проект на който всъщност се, обле, се обляга голяма част от инвестиционната стойност на компанията и сега ти не знаеш, че турското правителство всъщност ще им разреши да го направят този проект. Защото да. нали кълтях. като има недоволство срещу тях, пък то недоволството е адекватно в случая, защото те са омазали. Да. И, и, това е. Значи, това са рискове, които. И, нали, пак казвам, не е малка компания тая. Хич не е от най-малките. Да, да. Ам... Но интересното в момента е, че зато, дори най-големите злотодобивни компании, като Нюмонт, цената на акцията им е под морското ниво. Ти, между другото, се, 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 скоро беше от анализаторите и, и, и да пада. Да. Това е много странно за най-голямата затодобивна злотодобивна компания. При ръст на цената, ти, ти да изваляш рейтинга. Това е там, пред тях. Особено, защото те направиха голям мърджър с една австралийска компания uh... и анализаторите с Ньюкрест. Ньюкрест, да, точно. Дай, какъв, да. Те не, някакси не, качли май, не вярват, че ще се случи както трябва цялото но, нещо. Но, пак казвам, цените на акциите на компаниите са изключително ниски в момента. И а, това е такава страхотна възможност, според мен, uh -huh. Че не човек, но, но... най-лесното е, харесваш си ЕТФ, дето следва акциите на компаниите, yeah. вкарваш там парите и чакаш. Отделни компании е особен филма, винаги може да има някакъв ей такъв риск, дори с по-голяма компания. Да. Между другото, гледах вчера интервю на Рикру, предполагам го знаеш, той е много известен инвеститор да, за, за... Да. за Казва, че в цялата си кариера, той инвестира с от 70 години, никога през живота си не е виждал такова, разминаване между цената на златото и компаниите. И това е възможността, да. която е наистина много сериозна. И ако искаш да завършим сегмента с цените метали, аз знам, че пишеш анализи във Facebook и следа, и следа редовно какво пишеш. Анализи е силно казано. Аз пиша <сълзр> по два реда, защото нямам време да <сълзр> нали, се занимавам. Но може да, да хвърлиш <сълзр> някои, ня, някои, идеи, пак казваме, това не е финансов съвет, нали? някои <сълзр> идеи, които ти си споделял във Фейсбук с аудиторията за компании, които си, анализирал купувал или представляват интерес за теб. А в златото и среброто <сълзр> да. <ли>? Ами... <сълзр> аз... А... Една от компаниите, които съм я коментирал а, и, и, която в момента е водещ, водещата в а, експат природни ресурси от към в този бизнес, нали, злато и среброто, е Equinox Gold. Mm -hmm. А, канадска компания, която, която в рамките на 5 години от създаването си буквално за нула време вече е на път да стане мейджър. Нали, mm -hmm. С изключително бърз ръст. Изключително, да, изключително, да, изключително бърз ръст. И и тя тая година ще открие най-голямата си мина в Канада, mm -hmm. което би трябва да допренесе още доста нали нещо от сорта на тая година. Не знам, говорим за около 700 хиляди унци. Златен еквивалент е като крайен резултат mm -hmm. за годината. Тоест нали ще си гонят още още до година може да стигнат 1 милион. Mm -hmm. Тая компания. Пак не е без рискова. Не? Само човек да не се помисли, че няма никакви рискове. защото тя има мини и по, да знам, и по Латинска Америка, естествено, защото ти е в този бизнес. А, много малко са компаниите, които имат само в нали, добрите юрисдикции. Само в Канада и Австралия да, и по възможност Аризона, да. в Штатите или такива. Да, Шатите, да, това а, не, неизбежно влизаш в по-сложни юрисдикции. Неизбежно имаш казуси, свързани с самата геология и самите проекти. А, но това, което тая компания за мен лично е показала, е, че успява а, да изгражда нещата в. А, как да кажа, в а, срокове и да върви напред. Но са менеджер, менеджерски екипи, мисля, мис, струва на мен. Ами, то това е най-важното нещо. Mm -hmm в този бизнес. Um, и не, това, е, това, е, един пример, който мога да дам. От там нататък и аз самия голяма част от uh, позициите са ми в uh, etf -и. Конкретно това в златото и среброто. Просто защото рисковете са много високи там с отделните компании. Да. Um, а etf ITF-те, даже ITF-те са толкова подценени, че то просто нали, да. Що да рискуваш с отделни компании? Да, да, да си струва време, когато, да отделяш. Да. Когато ETF-ите, нали, които включват по 50-60 компании, са толкова подценени, че то М спокойно можеш и там да вкараш да, пари. Това са и да GDX, GDXJ и SILJ. Такива, не, от, този тип. Да. от този тип. Всичките са на много ниско ниво. Абсолютно. Абсолютно. И то няма никаква връзка с цената на злато и среброто. Това ниво. А тук е интересната част е, златото прави рекорди през ден, нали, последните две да. седмици. Много е далеч златото от нивото, на което трябва да бъде, ако приемем, че отразява напълно инфлацията. Mm -hmm, а да. Ако златото трябва да отрази напълно инфлацията, говорим за цена от 3000 плюс. Да. Нали, защото златото изостава в ръста си от инфлацията. Mm -hmm. Ам... То изоставане обаче бъде наваксано, според мен. И... и то се вижда вече. То, то не спира. последните години, всяка година, средната цена на златото расте. Да. Средната, средната за годината. Расте и то с доста. Последното 3 това 3 е, това тремеще в момента, за първи път цената на златото в историята не е падала под 2000 долара. Mm -hmm. Няма друго тремеще в историята, където цената на златото се е издържала над 2000 долара. Тоест, това вече е нали, някакъв, някакво дъно. Абсолютно. Което е абсурд. Нали? Да, да, а, да, да. А, тоест, нали, много интересно сравнение е. съм направил. Тук може да видим графиката после. Между SP е на, на най-висока стоеност в историята и Зотото е на най-висока стоеност в историята. Той Но не се случва. Той просто не Но се случва. Съотношението между Зото и SP 500 остава много близко до даната по-скоро. Тоест, не, въпреки че Зото се търгува на най-високата си стоеност, спрямо останали финансови активи, то е много по-скоро в долната част на диапазона си, отколкото някъде близо. Много, много, хора казват, а Зото е най-висока стоеност в историята. Не е скъпо? Сравнете го с останалите финансови активи. сравнете го с биткойн. Нали, да. да. И ако искаш тук да приключим златото и сработи и да отидем Добре. към една по-интересна част, може би според мен, даже за, за някой така доста емоционална енергийната част. Енергийната част, <laughs> да. да. Тя е много заредена с емоции, тая част. <laughs> и, и то това е, и то това е голем, един от големите проблеми, нали, свързан с mm -hmm. енергийните пазари, защото те са тотално изкривени заради нали, политическото и активистско отношение към част от енергийните ресурси. Като каза изкривени, чел ли си изказване на Ерик Нътъл, Nine Point Partners, хедж фонд менеджер, който управлява само, само акции на, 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 пет, на петролни и газови компании? Mm -hmm. Той твърди, че пет, петролният пазар, физическият петролен пазар е 30 пъти по-малък от финансовия пазар. Да. И не мислиш че тук се крие както се казва за за това, че цената на петрола все още остава под 80-90 долара за брел, където и Саудитска Арабия знаеме, че някъде че, те, те държат, искат над 90 цена при всички положения. Значи, с оглед на това, какво се случи с инфлацията последните няколко години, Саудитска Арабия вече и 90 няма да ги задоволя. Mm -hmm, да. По-скоро ще искат минимум 100. И те, и те няма да се спрат, докато не го постигнат това, нали да се спрат в смисъл да ограничават добива и да правят mm -hmm. неща. А, цената на нефта е тотално извадена от физическите пазари, абсолютно вярно е това. И тя е супер политически важна и в щатите цената на бензина на, да. на колонката е е, как да кажа, особено в изборна година е критично важно. Затова аз лично очаквам тази година, ако а, тук в последния месец цената на нефта за да движи пак нагоре. Тръгнала да побива 80 долара. Да, в Штатите тръгнала побива 80, иначе Бренте е 85 вече. Да. В Штатите цена от 90 нали долара. Uh, вече става неприемлива uh, на бензиноколонката. Особено като имаш предвид, че марджините пък на рафинериите са много високи. Mm -hmm. Как спредовете така да речем? Да, да. Uh, защото <laughs> никой не ни инвестира в рафинерии. <laughs> да. Просто uh, няма кой да го произведе горивото, дете трябва. И, uh... А пък в същото време е изборна година. Според мен е американското правителство в момента, в който усети, че цената отива в неправилната посока, ще почне пак да излива от каквото има Той, в момент За това го остави тези последните 300, 300 да. милиона барева. А, Тоест, цената на нефта аз тая година не очаквам да направи нещо много сериозно. Просто недопустимо е политически да стане това. Mm -hmm. В щатите конкретно. А пак то, цената на нефта е супер много зависи от щатите. Ти знаеш, че като говорим за избори, Дойче банк, сега се сещам. Извинявай, че прекъснах. Да. Едно изследване за 220 и 240 години. Най-изборната година в историята. Най-изборната година да. в историята. Фак. Именно точно за това исках да го добавя. Да. добре. Да. Най-изборната година в историята. <сък> не е само. Половината от населението на, всяк... на, света ще ходи да гласува. Даже повече от половината на населението на света ще ходи да гласува. така да, че Петро и... не е политически, в <сък> момента. аз тая година не очаквам някакви огромни движения при, при Петрова, просто защото политически ще бъде много трудно допустимо това. А, а, забележи, а, в инфлацията ушия говореха как е преборена, но всъщност се оказа, че не е преборена. И то пак е свързано с цените на бензина, конкретно в Штатите. Там те тръгнаха пак нагоре и, съответно, инфлацията тръгна в другата посока. Да. И ам, сега, аз за това на, на нефта, това което обаче трябва да се случи и, и, и което според мен е малко-малко ще почна да го осъзнават вече инвеститорите, е че, е, че тия компании, нефтодобивните, ами те и при тия ни правят да голям път. Това беше следващия въпрос, да и цените на акциите малко малко трябва да почнат да отразяват реалността, економическата реалност. А те в момента са много далеч от това да отразяват економическата реалност. А, конкретно, ай на там, Ексон, Шеврон, най-големите, нали, до някъде са окей. Okay. Обаче, като следеш малко по-надолу mm -hmm. и виждаш ни, ни, нали ни нали, price to earnings с които са неадекватни. Нали? Те просто не отразяват силата на компаниите. Абсолютно. Тия компании какво направиха последните 2-3 години? Изплатиха си дълговете. Много масово. Всичките почнаха да разпределят дивиденти или пък да правят обратно да, изкупване. Да. И те имат супер много пари в момента да го правят. Това и ще го правят. А, ще го правят просто. Докато не станат частни. Докато не станат частни, да. А, което. А, което пък още, още повече понижи контрола върху тия пазари нали от страна на политика активистите. И mm -hmm. Ам... Та това Та, за нефта пак да кажа не очаквам нещо екстремно да излети в небесата. А... При газа е много интересно да точно ще ще ще, ще питам газа в момента в щатите от цена на на добива в момента абсолютно значи. Има и компании, които в момента просто казаха, от най-големите, Чесъпи, Кикюти, там, mm -hmm. Антеро, казаха, хора, ние тук почваме да намаляваме добива, защото тази цена, <laughs> меко казвам, не устройва. Сега, цената е, е ниска в щатите, защото има огромен добив и износния капацитет не може да направи така, че да изнася достатъчно много към Европа и Азия. Така че да се затвори спреда между щатите и Европа. Mm -hmm. Износът е капацитет, там обаче ще се увеличи към края на годината. 25-та година пък ще се увеличи много. В Мексико изграждат вече терминали за износ, mm -hmm. Канада изграждат. Мексико разчита всъщност на газ, който ще внася от щатите по тръбопроводи, ще, да. ще го втичняват, ще mm -hmm. го изпращат на който иска. А пък света иска. Целият Съм свят към иска. Към нали терминали за регазификация никнат на всяка по света. Ти беше писал, че те са два пъти повече, отколкото са тези за втечняване. Да, кап... на капацитета им е ме, два пъти по-голям от тези за втечняване. И то това съотношение горе-долу така продължава да се запазва. А, освен това политическия натиск да се намалява обтребата на въглища, той може да се реализира само през увеличаване на обтребата на газ. Реално така стават нещата. А, Тоест ти си краткосрочно бичено настроен, така до края на годината по-скоро или дългосрочно бичено настроен? Към края за на годината, другото нещо, две зими подред и в Штатите и в Европа няма зима, mm -hmm. е трета няма да има, <laughs> смисъл а, а, променя се и, и нали както бяхме до вчера в Елниньо ситуация на глобално ниво климатична, много бързо ще влезем в обратната ситуация евентуално. Така че следващата зима, ако потреблението на газ следващата зима се върне към нормални нива или пък избичи нали, към студена зима в Штатите и в Европа, мога да кажа, че движението на газа ще бъде пак. То е много... Движението на газа е много такова. Нали. Там кривите са, са е Сурвина, нагоре надолу. Да, да страшна волатилност. То е защото няма перфектен глобален пазар, какъвто има за нефта. Mm -hmm. Нали, при газа Просто са, реално са регионални пазарите, просто защото ти не можеш толкова лесно да пренасяш от място на място. Изисква се втечняване, регазификация и така. Ам, и, и, там ще има, според мен, много резки движения, но те пак, те зависят от много неща. Нали, ще е времето? А, ще се изградят ли проектите за износ? Тая забрана, дето я сложиха в Штатите, тя се отнася за проекти, дето е, хе, -хе са много далеч в бъдеще. Да, да. И тия, които се изграждат в момента, те ще се случат. Mm -hmm. И... Ай, мислиш че производствения сектор и в Европа и в щатите почва, първо щатите е много силно субсидиран с Inflation Reduction Act, -а, no. а в Европа почва да удря някакво дъно. Тоест, ние разпрачетосахме в Европа толкова много приоритет, че по, вече почти не, не остава какво се разпрачетосаме. И а, според мен, деиндустриализацията може би няма да обърнем, но поне едно леко завръщане. О, заради... завръщане, завръщане, към газа в Европа вече има. Да. В смисъл, потреблението на газ в Европа вече, mm -hmm. са, вече се изкачва Ниските пак. Ниските цени стимулират отново търсенето връщане обратно на търсенето. Точно така, точно така. И, и то се вижда на българския пазар на ток, примерно, Видиш, нашите ТЕЦове станаха неконкурентни срещу гръцките и румънските и, румънските. и турските газови централи. Нали, те убират а, а, малко по-високите цени на пазара на ток, когато слънцето не грее, нали, вятъра не духа Ам, и, и потреблението съответно, на газ се увеличава. И то ще продължи да се увеличава, докато а, тая политика е на власт в Европа, която наказва въглищата въпреки че са местни, забележи колко да. умно е това, наказва въглищата за сметка на вносния газ. До вчера ги наказваше за сметка на вносния газ от Русия, днеска ги наказва за сметка на вносния газ от Шо? Штатите Шо? или от Катар. От Катар? Да. да. Европа субсидира най-големите геополитически конкуренти. Реално Ами, те искат, те, правят. прави. Сега въпросът е, че и в Европа идват избори, нищо не се знае. Та, та газа, газа е, е, е... Аз лично, когато цената на газа в Штатите, като падна под 1,80 долара на там А аз си казах, тази работа някак да стои дълго. Нали? Ясно е, че в един момент ще тръгна горе и направих съответните действия, защото нали? ти ако погледнеш кривата на движение на цените на газа, когато стигне такива цени, рано или късно, в рамките на година-две, се връща обратно нагоре и се връща с, а, с мръсна газ нагоре. Дисбаланс Из, в едната посока води дисбаланс в другата посока. Да. И чакаш. <laughs> Знаеш, че ще се случи. Аз съм съгласен с а, тази позиция за газа. Аз, между другото, съм предприел също подобни действия, само че изчаках малко, малко, малко да падне по-надолу, за да писнат часа пики и останалите вече тотално да кажат. Къд... Исках да видя няколко поредни да, да. писнат. Не само че. те. 65 в момента. Да, те часа пик писаха и писнаха първи, мисля, че и после всичките отчети на газовите компании бяха един и същи равно по се говореше едно и също нещо. Да, да. да. По-интересно обаче, може би в Урана. М знам, че някои хора вече се притесняват, че са изпуснали влака. Да. Ти, какво би казал там? Изпуснат ли е влака, вход след корекция, или, или, или просто ако човек няма позиция, може да започне да изгражда вече и да чака дългосрочно. Моето, моето, моето усещане е, че там трябва да бъде много дългосрочни в тази позиция. Много силно да. дългосрочни. И там наистина човек, който е потърпелив, може да получи много, много, много голяма възраст. Аз също не смятам, че влака е изпуснат, напротив. В момента корекцията, която виждаме в момента. Върви в момента, да. Е прекрасна възможност. Uh -huh. а, имаш ли нали, нужния ресурс? Урана е нещо, което. Първо, там няма, там няма пазарна яснота. Там всичко е леко скрито-покрито. Но така или иначе, дефицита, който се оформя, е толкова голям, че пак стратегията е, щом нали, има лек спад, Влизаш и чакаш малко чакаш <сък> малко повече. Да, 2 е три години трябва да имаш търпение. Ам, там. А... Това, което е много важно, е, че натрупаните запаси са практически изчерпани вече. И всичките дружества, които имат ядрени централи, малко по малко им се налага да издат на пазара и да купуват. Ам, а пък Добив. ДОБВ е смешен нали, в сравнение с преди, преди Фукушима. И Фукушима, да. Да. М не, Фукушима създаде вакуум а, като последствие. Огромен mm -hmm. вакуум създаде. Много мини бяха затворени. В момента в Штатите почти всички мини, които бяха затворени след Фукушима, сега се отварят. Но те са малки. Тук мащаба трябва да е ясен. Мащаба е Казахстан, Канада. И всичко останало. Австралия и Намибия, мисля, че Австралия и Намибия, в Штатите, нали? Има, има мини на много места, но да. те са. Но те. Но, но количествата, които могат да дойдат оттам, там, те не могат да затворят дупката, която, която Казахстан може да, може да направи. Или Нигер, която може да отвори в момента. Да, също. Да. А, и. Тук връзката, пак с изкуствения интелект, е много пряка, защото изкуственият интелект най-доброто нещо, което може да го захранва, са ядрени централи. А, и те не големите тех компании нали, влизат в това. А, аз няма да се очуря, ако те самите почнат да правят инвестиции в ядрени централи. Техни централи. Няма да се очуря, ако тръгнат да го правят това. Не Защото въпам. те просто те няма откъде да си купят тока. В един момент няма да могат. Да. А, нали, ако искат да предоставят услугата в пълния мащаб. Защото пълния мащаб на услугата, това в реално време а, ти да получиш това, което искаш, а те в момента се опитват това да ни продадат. В реално време, а, в реално време някой друг да замества нашия мозък. Да. За всичко. Да. <сък> <сък> това изисква така изчислителна мощ, че, че енергията, която ти трябва, расте с, с експоненциални там, темпове. Uh, много е интересно това. Това е много силно подценяван в момента. Uh, това. Е интересно, че това, това трябва да е 24/7, т.е. не може да е когато духа вятър и когато да, да, е вятър. Ням, няма такова нещо. Значи, да, Този филм го няма тук. А, да. А, и е много интересно а, как точно ще се случи, нали, какво ще стане точно, нали, откъде ще дойде енергията, никой, никой не знае. Но, но ядрените централи ще има нужда все повече. А, това, което е много интересно, се вижда как Арабския свят се отваря да прави ядрени централи. Не говорим само за Китай и Индия вече. Нали? Говорим, да. за, говорим за африканските страни, почват. Нали... А арабския свят има цялото слънце на света и целият петрол и газ от свят... света. Арабският свят има цялото слънце на света, което ползва, за да добива повече петрол и газ. <laughs> да. Не, реално това прави арабския свят, <laughs> да. което е супер. А, но вкарват пари в ядрени централи и човек почва да с чудия добре ли са, нали, имат слънце имат газ и нефт, нали, що го правят това? А, не го правят, защото са глупави. Нали? със сигурност не е, защото са глупави. А, те имат намерение да правят и някакви цветове водород там. Нали, той ядрения водород те са води някакъв розов. Или, те е много цветове водород има. Те вече станаха много дата. Да. Още един ключов момент при Урана мислиш ли, че това, че, което казахме при Среброто, то е много малък краско, много мала краско за ядрените централи. Тоест, Орана дали ще е 50, 100, 200, 300, 300 долара, Тоест, това, за, за, тях няма кой знае какво значение. Абсолютно вярно. А и те са принудени да го купуват, те просто и, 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 нямат друга опция. Тоест и там, и там а, високите цени, да ликуват високите цени, всъщност не работи. Да. А, и... И там е, там е още по-трудно, между другото, отколкото да се ориентираш в компаниите, отколкото при добива на злато и сребро. Ам, така че най- там пак, пак си има ETF и гледайте си ETF. -те. Според мен просто да. премахва премахваш всичко, което път е път 1 милиард и, гледаш, и, и, гледаш нагоре. А те са 3-4, те 3-4. Да. То няма. Към леко Денисън, некс джен и... Няма, всички са малки. Да. Всичко е малко. И, и там най-малка компания винаги има по-черско. Да. А, освен това, добва на уран а, нали, от, от към гледна точка, свързана с всякакви местни там, хора, нали, а, такива неща. Представи си, пред... а тук нещо да казва за България. 1989 година България оперира 40 не знам си колко уранови и родника и България доставя 1,5% от световния уран, mm -hmm. който е в Русия. Нали, която произвежда горивото. тоест да. .е. България е била някаква сила в добива на оран. Две години след това всичко почва да се закрива. Консервиране са по възможно най-тъпия начин нашите родници, така че да е трудно да се отворят. А, екологични казуси свързани с това консервиране има на много места, между другото. А, със сигурност, че до лакатник има и морална мина. Бухово. Бухово. Mm -hmm. бухово е, годи е Да, да. Бухово е всъщност била най-голямата. Най-голямата, да. Да, лакатник също има. На много места има. Mm -hmm. а, и, и сега, ти представяш си в момента някой политик в България да стане и да каже, а, дайте да възродим морално добива, защото има смисъл. Да. Ти представяш си какво ще стане. <laughs> нали се сещаш? Кафекшън <laughs> ще бъде. А, а, то, а то всъщност това е държавническата позиция. Ние говорим през цялото време как ще направим нови реактори в Аецко Злодой, ама ние имаме всъщност много по-голяма полза потенциално, ако първо почнем да добиваме оран, второ, почнем да а, произвеждаме гориво и трето, вече част, това, част от това да го ползваме ние, но друга част да продаваме на европейски централи. Що не го правим? Тук нямам отговор на този не, въпрос. Мисля, че отговор е очеваден, между другото, по отговор, принцип. Е, Отговорът е, че първият политик, който оказваш, ще бъде обесен на следващия стълб. Абсолютно да. Не, защото хората изобщо не. не знам, кът каеш оран и всеки се стресира. А всъщност, рудниците в момента в което състояние са бившите, ами те ще замърсят много по-малко, ако някой добива и контролира там, какво се случва. В момента никой не контролира какво mm -hmm. се случва. Да. Разбираш ли? Да, да. Смисъл. От екологична гледна точка е много по-добре да има работещ трудник, с някой, който го управлява и знае какво прави, да. Ам, отколкото да имаш а, някакви забравени от Бога и, и от който иде а, места, където ти всъщност не знаеш какво се случва. Ами, ти помни, помниш, че когато беше в, в ядрото на първия епизод на енергийната криза, аз така обичам да го наричам, първия епизод на енергийната да. криза в Европа, в Польша бяха, бяха започнали да, да копаят въглища под вратата си и отваряха такива стари въглишни мини и бяха започнали да, си, да си ги добиват ръчно. Чак сега, сте по-ша. Иди <сък> <ги> в Перник. В <сък> <сък> смисъл, ако мислиш, че в Перник няма добив на въглища под дворовете, просто не си ходил в Перник. <сък> не, се. не, разбираш ли? <сък> особено не съм го засекал. Значи това, Перник, това е... как да кажа, личният бизнес на голяма част от хората там, де живеят. Не мога си представя какви покрити и такое. Ма как че да е. Да. А, тоест, това е, това е реалност. Mm -hmm. Тук. Да. Не е нужно да в Польша, да, ако да, <laughs> да, да, да. Абсолютно. Ако искаш, поне се към края на нашия разговор, който между другото, според мен беше доста интересен. Искаш ли да, да анонсираме така, да завършим си малко по-провокативно просто? Къде да търсим следващия уран? Ние знам, че Урана направи... Вече десетки, може би 100% за последните 12-18 месеца. Къде според теб трябва да, трябва да потърсим следващия уран на пазарите на суровини? Без okay. да е финансова съвет, казано отново. Ам... Аз ще кажа, че моят залог е среброто. Среброто е добър залог. Среброто е добър залог. Ам. Аз също имам. А, така. Добре съм съпозиционирал там. Ам... Газа е друг добър залог. Штатския. Mm -hmm. Цената на штатския газ. Mm -hmm. Те е те, толкова те, ниска, че просто, те, то няма път надолу. Да. Има път само нагоре. Нали? Това е много важно. Да. А, в един момент лития и никела ще направят обратното движение на това, което направиха миналата година. Въпросът е кога. Защото 20-та и 21-та и 22-та лития и никела особено лития, нали? Да. Излетя нагоре. 23 са срена. Mm -hmm. 80% вече ще загуби. 80%. В момента върви по едно дъно такова вдоравно се движи. И сега въпрос е, а, има и предвид, че голяма част от проекти, дето се вкараха много пари в тях, те просто няма станат при тия цени. Mm -hmm. да. И сега въпрос е, електромобилите ще ли се развиват толкова, че цената на лития да излети пак нагоре? Тук е много сложен обаче този въпрос. Да, една кратка версия на отговора, и, и, защото аз имам много сериозни подозрения, че това започва. Този балон започва да се спихва. Той, и... той се спихна вече. Да, да. А, <сък> за мен, нали, това вече се случи. А, нямам, нямам отговор на този въпрос. Нямам отговор. Лития е толкова зависим от конкретна технология за батерии, че аз бих го смятал за. Много рисков залог. Да. Защото утре ще дойдат натриевите батерии или те не ти трябва. Mm -hmm. Разбираш ли? И, и край. И там вече сриваше фундаментален прелитие. А, Никела е много интересен казус. А, 50% от Никела в света вече са добива в Индонезия. Една mm -hmm. страна. Да. Една страна. И го добива Китай, основно. И го, и го добиват китайците. Реално. Mm -hmm. Това е много рисково положение за света. Mm -hmm. а, австралийците, канадците, американците затварят мините. А то мисля, че дори най голям на е Русия. Точно така. <laughs> <laughs> Тук сега филма е много особен. Тоест, нали, там, там може да има много резки движения, които обаче са трудни за прогнозиране в момента. Но, както ти как казваш, следващо ран може да възникне от, и, от, и от Лития, и от Никела. Ако се изпълнят определени условия. А. Калая е много интересен филм. Mm -hmm, да. а, той е много ограничен такъв обаче. Много трудно се инвестира в него. Много трудно се инвестира в него. Има буквално 3-4 западни компании, дето добиват наляво надясно. Дали там ще има също нещо, не знам. А, ти видя ли какаото какво направи? Mm -hmm, да. Какаото направи по-голям скок и от урана. Да. За да. една година. Да. Нали, какаото, Както беше почти водоравно в продължение на години, mm -hmm. изведнъж излетя в небето. Да. Сега Аз в а, земеделските суровни съм по така слаб. Там трудно ми е да коментирам, но, но видим ли много, много ниска цена някъде? Исторически много mm -hmm. ниска. Пшеницата върви към исторически твърде ниско ниво. Да. Нали, в момента в който стигне на ниво, където мама стара, нали, тук вероятно ще почне да, а, да се случва намаление на Защото те много бързо ги променят земеделците. Да, да, да. Много бързо. Да. От днес ка, за утре си казват, ага, пшеницата е много ефтина, до година няма да има пшеница. Ще има соя, примерно или царевица да. или нещо друго. В момента, в който стигне много ниско ниво, аз бих се замислил mm -hmm. за следващите години дали не, дали не очаквам да тръгнем рязко нагоре. Аз имам една австралийска компания, която въпреки, въпреки целият спад, между другото ми е 0 на 0. В цялата работа. Да, ми... <laughs> И... Тук... Но среброто, среброто по-скоро подкрепям теорията за среброто. Да. Последен, на последния въпрос. Във връзка с провала, евентуалния провал на електромобилите, смята си, че платината и паладия могат, могат, да бъдат също заеха, който да изкочи от шапката в следващите, хайде да не казваме в следващите 12 месеца, но по-скоро в малко по дълготочен план. Да. <laughs> Отговарям се една дума на този въпрос. <laughs> е, електромобилите, значи, какво значи провала? Електромобилите Просто няма да направят това, което нали, много очаква хора от очакват от тях. Едва да. нали? ли не утре да заменят всичко? Няма да стане mm -hmm. това. Ясно е обаче, че те вече са стигнали някакво ниво на проникване. Те няма да спаднат. Mm -hmm. нали, като съществено. Ще, мен, ще забавят ръста, според мен. Ръста ще го забавят и то така ще го забавят, че може даже и да спре. <laughs> Говоря за чисти електромобили. Mm -hmm. да. Но хибридните коли и зарежащите се хибриди, все повече са продават, не случайно китайците, BYD, те продават повече зарежащи се хибриди, отколкото че mm -hmm, и Да. не е случайно. Не е случайно, че и Toyota нямат електромобили, а да хибриди. Точно така, точно така. Най гледай Toyota и си производите. Mm -hmm. защото не, те доказаха тая година, че те всъщност най-адекватно най слушат какво казва пазара, а не политиците и някакви и такива откачалки. Ам, та, а... Палади и Платината mm -hmm. в един момент ще тръгнат. Те, те се дигнаха от даната, които бяха mm -hmm, да. И там вече обаче е много интересно как да ги играеш. Защото те са пак. Те са Русия и Южна Африка. Точно така. Тук, и, тук ще, тук ще е питам, е много особен да, филм. Дай, някакъв жокер там. Освен Симания, Стил Уотър, uh, Англо-Американ и така нататък. Ами, Амплац е Добра версия. Обаче ти в Южна Африка не знаеш какво ще стане утре. Дали ще има ток? Mm -hmm. нали? да, дали ЖП да. Дали линиите им ще работят? Там да, е много особена, да. особен филм. Има ли канадска uh, или австралийска, свързана с, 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 с или по Но да, да познаваш... ми Малки са. Малки са. Джуниори, нали? Малки да. са. Има. Но са малки. И... Ам, и там, може би, е добре да се залага на самата цена на, на, на метала. Mm -hmm. А, има ETF и ТЕФИ, които със да? сигурност нали, следват синте на металите. М и, но пак не е нещо, което си сигурен, че утре ще тръгне нагоре, нали? Трябва да чакаш. Трябва търпение. Да. Аз и... примерно урана го чакам от 2021, примерно. А, Имах търпение да, и го изчаках. Да, еми, супер. А, урана, Това, което се случва с урана, е не, човек, който е инвестирал на време в урана е направил със сигурност много сериозни пари. За съжаление, малък дял вложих, но пак съм. Еми, да. да. Той при мен е същия И аз твърде, твърде, малко вложих <laughs> в Оранда. а... Но ние сме. Аз смятах, че по време на COVID сме стигнали абсолютното дъно на отношението с суровини към SP 500. Mm -hmm. Ние сме мръднали. Да. Почти не сме мръднали. Да. Говорим в момента. Тоест, нали, а, потенциала за ръст при суровините цялостно е то същия. Въпреки, че сме, нали, че са направили големи ръстове като цени от, от covid време, от 2020 година, отношението им обаче към цялостния финансов пазар е същото. Абсолютно. Потенциала не, не е променен, дори според мен някои компании са по подсъдени от тогава, дори. Защото тогава имаха проблем с печалбите. А сега вече печалбите и фри рикешлова е висок, а цените са на приблизително същите нива. Ами. Да, странно е. А, според мен е политически тия избори тая година вероятно ще променят съществено политическата обстановка. И, и тогава вече за инвеститори ще е доста по- лесно а, да инвестират в компании, които са политически недолюбвани нали, в момента. Mm -hmm, да. Нали, се представяш как отношението към Примерно, нефтената и газова индустрия в Штатите ще се променя, ако Тръмп се върне на власт. Mm -hmm. Това ще бъде голяма промяна, меко казвам. В контекст на това, помниш, че при само две-три седмици BlackRock, JP, State 3 ти започнаха, да се отдръпват от, зелената, от зелените инвестиции и живи. А, те се отдръпват от, много, от uh, поне две години го наблюдавам това като тренд, защото на мен това ми е бизнеса все пак и аз да. тези неща ги следя много внимателно. Mm -hmm. uh, 23-та година 21-а година имаше пик на ESG дискусиите по време на презентации на компании. Обжето mm -hmm. първия слайд едва ли не е преди финансовите резултати беше ESG, не знам си какво. 23-та година изчезнаха тези сралти. От американския пазар mm -hmm. просто а, бяха леко поставени пак на една страна. А, и се вижда как големите инвеститори а, много по-внимателно се занимават. Големите инвеститори има предвид BlackRock и другите, да. много повече внимават с това. А, а там темата стана много силно политическа и почнаха да ги гонят и посредилища за това, което mm -hmm. трябва. Така че това е много, много сложна тема в штатите. В, в Европа се институционализира нали, през регулациите тази да. тема. А, Ще видим какво ще се случи сега след новите избори. Европа е толкова зле и толкова очевидно зле, че просто не знам каква следваща комисия, не знам как ще каже, ми ние следваме по стъпките, по успешните стъпки на предходната. Не знам политически как е възможно. Тук се в дъното и много трудно ще се отлепи. Да. И но пък отлепимето ще може да бъде и добра инвестиционна възможност, според мен, в даден момент. А, да. А и ти също следиш, аз знам, норвежките компании, където там има... О, те, те изобщо не се интересуват от политика, норвежките компании. Те си гледат кефа. буквално. Ами, ако искаш тук да приключим, аз ти благодаря много за разговора. Yeah. твърда, че беше много интересно и със сигурност ще има какво да какво, излезе какво, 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 от, от, от разговора, като стойност на нашата аудитория. И се надявам, че след няколко месеца те покана пак да проверим това, което си говорим тук, до къде сме достигнали. Да, аз пак казвам, значи няколко месеца за мен не са. А, а разбира се, е? да. И а, просто да проследим дали тенденциите са още същите. Тенденциите. Годината започва неочаквано за мен добре, <сък> нали, защото особено тук последните две седмици просто нещата тръгват на там, където а, смятам, че ще са наложи да вървят. <сък> не, че е много добре за света това. Да, това... Това... инвестиция в инфлацията. Реално това се случва. <сък> да. <сък> защото инфлацията очевидно не е победена. Но допълнително хвърляне на, на, ресурс в битката срещу нея става политически невъзможно. А, а, и потенциалното допълнително принтиране на пари може да влуши допълнително. Да, е ясно това. Да, да. Така, благодаря ти отново. Благодаря, благодаря на всички, че ни гледахте до край. Знаете, че това не е финансов съвет. Всичко, което си говорим тук е само с информационни обучителни цели. И очаквайте и следващия, и следващия, и следващия, и следващия ни подкаст.